Здравейте! В това видео ще видите как да настроите часа и датата на вашия часовник Casio G-Shock JBA900. Часовника разполага с 5 бутона. Горе вляво бутон A, горе вдясно бутон B, в средата вляво бутон C, долу вляво бутон D и долу вдясно бутон E. Съответно, бутон B отговаря за подсветката на часовника, а бутон C за това какво да показва на дисплея. Тук отдолу задържаме бутон A продължително, докато не чуем този звук и стрелките не се преместят. Секундите започнаха да мигат. С бутон E ги нулираме и бутон D натискаме веднъж, за да продължим към настройването на часа. С двата бутона отдясно, нагоре и надолу избираме часа, който искаме да настроим. Избираме отново бутон D и настройваме минутите. Отново с бутоните в дясната част. Натискаме още веднъж този бутон. Тук часовника ни пита 24 или 12 часов да е показателя. Съответно оставяме го на 24 часа. Потвърждаваме. Преминаваме към настройката на годината. Избираме коя година да бъде. Потвърждаваме отново с бутон D и преминаваме към настройката на месеца. Избираме месеца. С бутон D преминаваме и към датата. След като настроим и датата, преминаваме отново бутон D. Тук може да спрем или пуснем звука, като това става бутон E. От тук с бутон E отново може да свържем с Bluetooth този часовник към телефона. Продължаваме с бутон D. Тук LT означава колко секунди да бъде подсветката. 1 или 3. Ставаме го на 3 и сме готови с настройката на часа и датата. Ето виждате връщане отново там където започнахме. За да потвърдим, натискаме веднъж бутон A и както виждате стрелките започват да се движат, докато не стигнат до избрания от наш час. Това беше от нас. За още такива видеа последвайте ни в профила ни в TikTok.